Поливаш ли правилно цветята си? Поливането е умение, което се учи с времето, с наблюдение и с много любов към растенията. Ето 3 грешки, които може би допускаш. Първа грешка. Поливаш върху листата, когато грее слънце. Не го прави. Това води до гъбични заболявания и изгаряне на листата. Поливай в основата на растенията, близо до корените. Втора грешка. Поливаш в най-горещото време на деня. Тогава водата се изпарява бързо и не достига до корените. Поливай рано сутрин или късно вечер. Трета грешка. В старанието си поливаш твърде често и растенията ти все изгниват. Ще ти кажа един простичък трик. Ползвай показалеца си. Забуджи го на 5 см дълбочина и усети влагата в почвата. А пък, ако не искаш да се цапаш, можеш да ползваш и дървено шишче. Ето, виждаш, при нас валя 3 дни проливен дъжд и няма нужда скоро да полива, много е влажно. Но ще ти покажа и едно саксийно растение, което определено има нужда да се полее. То беше под навеса. Ето, това е тагетис. Забождам пръста и почвата пада. Сухичка е. Него го поливам на 2-3 дни, защото вътре са 2 корена, а и саксийката е доста плитка. Почвата много бързо се изсъхва. Прочети статията ми във Facebook "Цветни усмивки с Танита". Ако ти бях полезна, харесай видеото, сподели го с приятели и ме последвай. Слънчев и усмихнат ден ти пожелавам!